Здравейте! В това видео ще се позанимаваме с макроекономически обзор за предната седмица. Това ще рече от 12 до 16 февруари 2024. Има доста интересни теми, на които можем да обърнем внимание и искам без да се бавим да започна това видео. Само едно изречение преди това видео е с абсолютно информативна цел. Не трябва да приемате нищо в него като финансов съвет, консултация или така нататък. Не искам да ви подтиквам да купувате каквито и да били финансови или други продукти. И ако решите да инвестирате, спекулирате или така нататък, се консултирате с професионален финансов консултант. Без да се бавим повече, да започваме с основните индекси на суровините и металите. Виждаме S&P 500, индекса на 500-те най-големи компании в щатите. Този път не можа да затвори на плюс. Мисля, че от 16 седмици, горе-долу от 4 месеца. Това е втората седмица, която затваряме на минус. Виждате съвсем лек минус. Това беше най-вече поради данните за инфлацията, които излязаха и как реагира Федералния резерв или как се очаква да реагира Федералния резерв. За това акциите и другите неща, също и злато и сребро. Във вторник, мисля, че бях публикувани тези данни, тогава видяхме един спад на техните цени, но след това пазара като че ли не им обръща вече толкова внимание и продължи да се покачва. Виждаме също интересно, че Брент петрола, медта и среброто и трите се покачиха сериозно тази седмица. Брент петрола не толкова, но медта и среброто почти с 4%, което подсказва, което е в контраст с това, което се случваше предната седмица и подсказва, може би, че инвеститорите очакват едно подобряване или по-добри икономически условия не само в развитите икономики, но и в развиващите се. Затова и медта нарасна толкова. Също при медта имаше и покритие на тъй наречените къси шорт позиции и това доведе до така голямото покачване през тази седмица. Среброто, което пък е интересно, тази седмица по-скоро се представя като индустриален метал, не толкова като благороден, защото виждаме на долната таблица златото спадна с 0,65%, голяма разлика с среброто, среброто се качи почти с 4%, доскоро те корелираха заедно, де факто среброто се движи с златото, но виждаме, че тази седмица имаше по-голям интерес към среброто. Тук също най-вероятно има или е имало някакви доста големи къси позиции, т.е. доста негативно отношение на инвеститорите към пазара, песимизъм и когато нещата са тръгнали нагоре, това е трябвало да се покрие. И се получава нещо подобно. Предполагам. На долната таблица 10 годишните щатски облигации се покачиха заради това, което стана с инфлацията. Инфлацията изненада малко към по-високо в щатите и за това се очаква Федералния резерв да не намалява основните лихвени проценти, особено сега през март месец. Също пазара не е сигурен дали ще ги намали и през май. И това естествено се оказа положително на долара. Виждате, долара се запази или съвсем леко покачване, но пък до 10 годишните щатски облигации миналата седмица бяхме на 4,17%, тази седмица, че затворихме на 4,28%, даже бяхме на 4,3% по едно време, въобще не е лоша възвръщаемост. Това означава, че инвеститорите в момента могат да получават, ако дадат заем на американското правителство, могат да получават по 4,30% всяка година на парите си в продължение на 10 години. Въобще не е зле и на този фон това представяне на златото бих казал, че дори е доста добро. За златото се запази, то дори успя петъка да затвори над $2000. Както съм ви казвал, и до сега каталист просто липсва, за да стигнем нови върхове при златото. До момента ще ги наблюдаваме. Това беше. Като цяло пазара беше получи доста данни, доста се ориентира по това как може би ще реагира Федералния резерв и така. И преди да погледнем точно тези данни или по-обстойно да ги прегледаме тези данни за инфлацията, производството в щатите и така нататък, искам на следващия слайд да видим отново една статия имаше на Bloomberg, както ви казах, това са номер 1 аналистите в Substack, финансови аналисти, американци. Статията се казваше Пълен кръг, Full Circle, или Германия е пример за климатична лудост, която води до неизбежния си край. Затова съм озаглавил
и този слайд безумията на немската енергийна политика. Те общо взето и те това казват. И вижте, съм ви изкарал един цитат от статията. Значи какво казват те? Германия се връща от ръба на интелектуално празните баналности към суровата реалност на физиката. Много интересно, прочетете си го пак, както ви казвам, това съм го изкарал, това е цитат от началото на статията, също съм ви оставил линка на статията, може да прегледате принципно, за нея се плаща, но те винаги пускат първите няколко абзаца безплатно, там може да ги намерите тези неща. Значи защо те имат такова негативно мнение към или критикуват по този начин немската енергетика? Много просто, страната изпуска по-малко от 2% от световните въглеродни емисии, въпреки това те трябва да станат още по-зелени. Какво ще рече това още по-зелени? Виждате много добре. Активно демонтиране на 22 гигавата от най-добре работещите ядрени реактори в света. Какво имам преди с най-добре работещи или какво ни казват Думбърг? Ами това са електроцентрали, работещи с 90% или по-добър коефициент на полезно действие. Може да погледнете, много често такива централи работят на 70 и над 70 се смята за окей. Над 90 е страхотно. Значи Германия някога беше в състояние да произвежда 170 тераватт часа годишно, което е без въглеродна газова енергия и това е една наистина завидна или беше една наистина завидна основа, която служише като един от двата фундамента на някога впечатляващия производствен сектор. И отново Думбърг, те казват какъв е другия фундамент, ами не го знаем, той също изчезна преди 2 години, това е ефтиния природен газ от Русия. Там, поради геополитическите неща в момента, може да се каже, да има някакво оправдание до някъде, но това с ядрените реактори наистина е необяснимо. И виждате анализа на Думбърг, какво са казали с голям парк от непостоянни вятърни и слънчеви активи. Германия масово използва въглища, за да оцелее през двете зими. Това също аз мога да го потвърдя. Тук бяха отворени 14 нови или просто бяха отворени старите 14 въглищни електроцентрали, карат се и се вкарват въглища от всякъде. И да, уж вятърните и слънчевите перки функционират много, те функционират, но това не е базова енергия, която се използва в индустрията, затова там използват въглища. И затова критиката от Думбърг, защо тези хора се затвориха цялата или целият флот от ядрени реактори и сега в момента за да използват въглища. И затова може би, което това е определено в червеното, което съм ви маркирал, че се връщаме от ръба на интелектуално празните баналности към суровата реалност на физиката. Да видим как ще продължи това за напред. Много интересна статия. Виждате и на графиката какви потенциали е имало Германия и до какво я докарат днешната политика. Та сега да се обърнем отново отвъд океана или по-скоро да се върнем към щатите. Инфлацията през януари. Виждаме основен индекс на потребителските цени. Core Services CPI съм ви го отбелязал в червено. Графиката съм я взел от Wall Street и той се покачи отново до 5,4 на годишна база са тук всичките. Основният индекс на потребителските цени, което е Core CPI, който е без храна и енергия и енергоносители, той също се запази така до около 4% или нарасна до 3,9% на годишна база. Виждаме там, че той се стои, той е синия и се стои горе-долу. Плосък се движи съвсем леко надолу и общият индекс на потребителските цени, това е всичко, тук е включено вече и енергетика, и храна. Той се спадна до 3,1, но виждаме, че се движи около 3. Значи това беше най-големия скок на, мисля, че основния индекс на потребителските цени от няколко месеца насам. И това естествено притесни инвеститорите, защото се очакваха доста или с няколко 0,2-0,3% по-ниски данните, но те дойдоха така, де-факто показват една упорита инфлация в щатите. И тук също виждаме основния индекс на потребителските цени.
на услугите без подслон. Тук се махат и наемите, значи това е тъй наречения Super Core CPI Services X Shelter Index. И това е един от основните и любимите барометри на Федералния резерв. Той се покачи с 0,7, забележете, на месечна база и достигна 4,4 на годишна база. И както ви казах, това, както и предните данни, наистина беше, виждате горе на месечна база, това ни е сигурно най-голямото покачване от началото на 2022 насам. На годишна база също се връщаме към едни 4% и половина, което означава, ако се запази така инфлацията, рестриктивна монетарна политика от страна на Феда. Де факто Федералния резерв няма защо да бърза да сваля лихвените проценти, което пък от друга страна, много казвам, рестриктивна монетарна политика, лошо за ликвидността, лошо за кредитите или по-трудно се дават кредити и пазара не обича такова нещо. Въпреки това, това са данните, които излезнаха в началото. После излезе доклада за продажбите на дребно в САЩ. През януари виждаме, че продажбите на дребно спаднаха с 0,8% спрямо декември. Това не е нещо съвсем невиждано. Ако погледнете, те през януари спадат доста често, защото това е просто месеца, който идва след празниците и след голямото пазаруване ноември и декември. Но въпреки това очакванията бяха за 0% или просто стагнация, да не спада. Продажбите въпреки това спаднаха с 0,8%. Но за сметка на, ако сравним това с януари 2023, виждаме, че тук сме с едни 0,6% по-добре, отколкото миналата година. И казват също, че днешният доклад показва, че потребителите са предпазливи по отношение на разходите си сега в началото на годината, въпреки така повишеното потребителско доверие, което показаха различни проучвания предната седмица. Та малко или много, дори в щатите потребителите затягат колана. И накрая, в края на седмицата, за капак на всичко, излезе индексът на производствените цени в САЩ през януари. Значи основният индекс на тези производствени цени или Producer Price Index на английски се повиши с 0,3 на месечна база, като очакванията бяха от 0,1% повишение и това достигна до или предизвика 0,9% растеж на годишна база, отново при прогноза 0,6%. Това беше също хладък душ за пазара, понеже цените се или излязоха по-високи от прогнозираните и това също спомага за, така да се каже, задържането на инфлацията. Но виждате, въпреки това, основните борсови индекси поддадаха леко в началото, в средата на седмицата, после въпреки това към края на седмицата се стабилизираха. Суровините също показват един оптимизъм на пазара, като цяло отношенията са или по-скоро очакванията са доста еуфорични, което ще видим и на последната графика, която съм ви приготвил. Но сега искам да завършим или да направим едно заключение с това какво прогнозира Международния валутен фонд за глобален растеж на икономиките през 2024. Виждате, вляво на графиката е картата или по-голямата част от световната карта и на нея са прогнозите. Значи като цяло мисля, че те прогнозират 3,1% на ръст на брутен вътрешен продукт за света. Виждате, САЩ се очаква брутен вътрешен продукт да остане умерено висок или умерено нисък, кой както си го интерпретира. 2,1% за мен не е много висок брутен вътрешен продукт, но в сравнение с другите, които ще видим, да. Виждаме в Китай също растеж до 4,6%, което не е много добре за Китай. Но да, едно забавяне на китайската икономика покрай проблемите им с пазара на недвижимите имоти и така нататък, както и изтичане на инвестиции от Китай, се наблюдава, за това се очаква дори под 5%, което доста време не е било. Брутен вътрешен продукт за Китай под 5%, тази година може би ще е така. Но забележете третото, или това кръгче също, където са ни показали Европа. И Европа отчита най-ниския растеж от големите развити икономики, ако вземем Евросъюза, с около 0,9. Се забележи, то дори в Евросъюза Германия се очаква да е 0,5, Италия да е 0,7, Швеция са 0,6, това е почти стагнация и
Нали, държави като Румъния и България са с 3,2%, Полша с 2,2%, но естествено Румъния и България не могат да компенсират Франция, Италия, Германия и така нататък. И също, виждате, горе скандинавските държави, Финландия, Швеция също много слабо. Това е нещо, което трябва да се наблюдава. Европа, както видяхме, въпреки това, искам да кажа също, че тази седмица излязоха, не съм приготвил тук фолио, или слайд, понеже ще ви го кажа така, значи излезнаха данни за индустриалното производство в еврозоната, което изведнъж пък нарасна за предния месец с 2,6%, но то нарасна, понеже има някакъв растеж от над 23% в Ирландия, в производството на Ирландия. Те правят по по-странен начин бюджетите си, така че ако се абстрахираме от Ирландия, производството в еврозоната е нараснало с 0,3%, което не е особен растеж на месечна база. Въпреки това, нещата показват някакво стабилизиране. Ако наистина успеем да избегнем рецесия, не знам. В началото на седмицата също Англия влезе официално в техническа рецесия, де-факто 2-3 месечия поредни с негативен растеж или с спад на брутен вътрешен продукт, както и Япония. Япония отново показаха, така че нещата са от една страна има позитивни неща, има потребление, стабилизират се нещата, от друга страна има и негативни неща. И затова тук искам да ви дам и рисковете, които казват или изброят Международния валутен фонд. Това е рязкото покачване на цените на суровините. Това естествено ще доведе до втория риск, упоритата инфлация. Тук става един затворен кръг. И също на трето място те показват още по-голямо забавяне на китайската икономика, понеже Китай е основен партньор търговски освен на американците, на европейската икономика и на доста от другите развити икономики, така че ако китайската икономика се забави, всички ще се забавят покрай нея. Това е идеята, но може пък и да очакваме положителни изненади, де факто инфлацията да спадне по-бързо от очакването, което за момента не се наблюдава, и да има облегчаване на паричната политика, което също за момента не се очаква. Ще видим, мисля, че тази седмица има срещи на Федералния резерв, на комитета, който няма да се предава на живо, но на Европейска централна банка има срещи, като за момента може би Европейска централна банка ще смъкнат лихвените проценти. През март месец Федералния резерв, за сега очакванията са първото смъкване да е май или юни. Ще видим как ще се развият нещата. И сега последните две фолия, но както винаги да погледнем индикаторите на пазарните настроения. Виждате, че все още са доста позитивни пазарните настроения, или инвеститорите са така позитивно настроени за бъдещето. Виждаме, че все още на първата графика Американската асоциация на инвеститорите все още са булиш, или по-скоро бичи настроени 42%, което е малко по-малко от предните две седмици с 49%, но въпреки това доста повече оптимистично настроени, отколкото неутрални или песимистично настроени. После имаме индекса на страх и алчност на CNN. Виждате, все още сме в екстремна алчност. Това ще рече 77, предната седмица бяхме 78, съвсем малко сме спаднали тук, все още сме в екстремна алчност и да, де факто това показва, също виждате долу, нека да видим последния индикатор на бичи мечи индикатор или еуфория и негативни настроения от Банка в Америка, там също сме малко под пика беше миналата седмица с 6,8 и сега сме 6,6, което е отново най-високото за след предните 12 седмици без предната седмица. Тези индикатори какво ни показват? Показват ни, че пазара все още е в еуфория, инвеститорите и спекулантите са в еуфория, всички купуват акции и затова доста са обтегнати индексите към горната част на акциите. Де факто имаме, сега ще видите и следващата акция съм ви подготвил на Nvidia. Имаме едно доста бързо и стремглаво покачване на цените на акциите и не би било изключено в следващите дни или седмици да видим някаква поне краткотрайна коректура на пазара. Защото нищо не върви само нагоре надясно.
Та така, не се знае дали ще е следващата седмица, дали ще се запази така още няколко седмици, зависи много от икономиката, от това какво ще правят централните банки и така нататък, но просто бъдете предпазливи, да знаете, че пазарът отива в една доста гореща фаза. И като последно искам да завърша с една графика от Financial Times и The Daily Shot. Те изкараха, където се пише балон е Nvidia. Значи тук е интересно сравнение, сравняват Cisco от 1996 до 2003 и Nvidia от 2020 до момента и виждате, че графиките се припокриват доста добре. Та въпросът беше дали при Nvidia ще се случи същото, за което се случи с Cisco. Де факто виждате, Nvidia стигна над 700, да допре някъде до 800 и после да падне до 200. Та да има около 70-80% спад, както е било при Cisco в тъй наречения .com балона на интернет акциите 2000-2001 година и от тогава Cisco въобще не е успял да достигне тези върхове. Cisco е една доста стабилна компания, има си още, те са били, така да се каже, гръбнака на интернет икономиката, но просто инвеститорите са им приписвали много по-големи ръстове и печалби, отколкото те са успяли да направят или отколкото е било възможно на пазара. Смята се, че при Nvidia се получава нещо подобно. Nvidia, страхотна компания, произвеждат процесори, произвеждат чипове, виждат, че изкуственият интелект се развива, технологиите се развиват, така че техните чипове ще бъдат ползвани и за в бъдеще, но просто пазарът им е дал една цена и ако погледнете и фундаменталните данни, значи доста е оскъпена Nvidia или просто те са сметнали вече всичко, че ще се развие перфектно и ако не всичко се развие перфектно, това може да доведе до един рязък спад в цената на акцията. Дали това ще е така, предстои да видим. Като цяло просто смятам, че такива сравнения те не може да се каже, че са особено сериозни, но е добре да се види до какво ниво наистина са достигнали някои акции на пазара в момента, като тези, които се занимават особено с полупроводниците от сорта на Nvidia, видяхте ARM, видяхте и няколко други има, които си фърчаха в небесата. Дали ще се задържи така, не знам. Аз нямам Nvidia, просто исках да ви го покажа, че и тогава Cisco е бил тогавашната Nvidia и се е сринал, дали се получи нещо подобно, нямам идея. Ще наблюдаваме, но аз за момента не смятам и да си купувам Nvidia. Та така, надявам се да съм ви бил полезен. Това беше макроекономически обзор за тази седмица. Ще ви изпратя също по-обстойно на тези, които искат и бюлетина. Около 10-11 странички, където по-обстойно разисквам тези неща. И така, ако имате въпроси, коментари, пишете под видеото, пишете на имейла digitalni.activi@gmail.com. Това беше за сега. Довиждане, до скоро!